Такси пропадна тази сутрин в голяма яма на улицата край новостроящата се кооперация в благоевградския квартал Еленово. Неочакваният инцидент стана в района на заведение Шатрата, като по думите на водача, малко преди това, два пъти е минал и не е очаквал дупката да е толкова дълбока. Дъждът, както в цялата страна, така и в Благоевград, отново ни изненада. На много места в квартала тази сутрин след обилния дъжд имаше огромни локви в районите на новостроящите се кооперации. На място пристигнаха екипи на полицията, които ограничиха движението по улицата. Пристигна и екип на общинска охрана. Изяснява се кой е виновникът за дупката на улицата.